В много връзки е наистина така, че мъжът едва ли не мога да каже нищо на приятелката си, която иска да ходи по дискотеки наляво надясно, което се случва масово. Наистина ли Това се случва? случва масово, защото знам какво се случва в Добре, тези бе, къде са дискотеки. момчетата по това време? В смисъл, само жените ли ги заприемат? А ти имаш ли приятелка? Защо? Какво означава? Просто ми е интересно дали си във връзка или не си. Може да имам 3 приятелки, може да една приятелка. Значи нямаш. Това е. Да. Би ли успяла да затапиш Стан? Ако изкара сексизма, може малко да ме затрудни. Но би ли загубила? Не, аз ще спечеля. Ти имаш ли приятелка? Сега в Не ме момента. питай такива Е, въпроси. добре, защо не отговаряш?